Частта от наредбата, с която беше предвиден редът за отчитане на средната и моментната скорост на водачите с тол камерите е отменена. С решение номер 3520 от 27 март 2026 г. тричленен състав на Върховния административен съд обяви за нищожни разпоредбите на член 8 от наредбата и приложение 2 към нея, които даваха на МВР достъп до данни от тол системата, които са валидни не само за средна и моментна скорост, но и за други нарушения по Закона за движение по пътищата, както и за нарушения по Кодекса на застраховането. Отделно съдът определи, че оспорените текстове от наредбата са издадени от некомпетентни органи, което е основание за нищожност. Какво означава това? Означава, че цялата процедура по отчитане на средна и моментна скорост е напълно вероятно да се окаже незаконна. Все пак трябва да изчакаме и следващата съдебна инстанция при предстоящото обжалване, а именно пред 5-членен състав на Върховния административен съд.